Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили. Иван Тодоров се интересува, има ли добри перспективи за развитието на Ферари, на аеродинамиката на Ферари за 26-та година, при положение, че доказани инженери, като Енрико Кардиле и Едриан Ньюи, предпочетоха да отидат в Астън Мартин. Много трудно е наистина да се прогнозира как точно ще се развият събитията през 26-та година. Аеродинамиката пак ще има, разбира се, ключово значение, но цялата връзка с задвижването на автомобила, с хармонията, която има в използването на аеродинамиката плюс различните типове енергии, може да има едно съвсем различно значение, и аз затова мисля, че може би за първи път от десетилетия аеродинамиката няма да е единствения решаващ фактор за успеха, както примерно е в момента в голяма степен. Защото ключови ще бъдат връзките, ще бъдат едни съвсем различни компоненти, които трябва да се изградят, и не случайно сега Ферари изгражда една напълно променена техническа структура. Люк Сера, в крайна сметка, един от хората, които те успяха да привлекат в последните години с огромен опит в Мерцедес, тя да бъде водещата техническа фигура. Не зная по какъв начин той ще се справи, как точно ще се противопостави на така екипи, които разполагат с хора като Едриан Ньюи, като Кардиле, как точно ще бъде формирана и самата структура в Астън Мартин, обаче е доста интересна тема, предвид така спецификата в работата на Едриан Ньюи. Там също трябва да бъдат направени промени. Трябва всички нови съоръжения, които има в Астън Мартин, да заработят, да дават вече достатъчно качествена информация, за да може да очакват някакво по-силно представяне. Много сложни са наистина процесите, които тъкат в момента. Да, факт е, че Ферари може би опитваха да ангажират Ньюи, но мисля си, че те сега наистина залагат на една нова група хора, които просто трябва да докажат себе си, така както трябва това да се случи в Red Bull в отсъствието на Едриан Ньюи, както може би Мерцедес сега отново с Алисън, който върнаха буквално от една съвсем различна роля, в която той беше поставен в определен период от време. Така че наистина са много интересни тези теми. В последния брой на списанието, между другото, обръщаме специално внимание на задвижванията, които ще има в автомобилите за 26-та година, и начина, по който работата на тези задвижвания ще оказва влияние върху скоростта в една обиколка извън влиянието на аеродинамиката. Аеродинамиката ще има наистина отново ключова роля, много променена роля, защото коефициента на челно съпротивление реално ще бъде два пъти по-нисък, отколкото е в момента. Ще има естествено едни моменти, в които пак аеродинамиката ще има важно значение за консумацията на гориво, което трябва да е много по-малко, отколкото в момента. Но пак казвам, тези фактори ще са много по-свързани. И няма единствено и само аеродинамиката да е в центъра на нашето внимание, и то буквално съвсем скоро, защото още 26-та година ще започне от 1 януари 25-та, когато ще почне всичко да се работи по автомобилите за 26-та година. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.